Здравейте, народе! Пак сте в моето видео. Ако искате още бъдете към банката, да ще правим краставица на спагети. Първо аз моите краставици си ги мих преди да снимам. Моите помощници в това видео ще са кошките. И да, просто ще са кошките. Защото кошките винаги във всяко видео вече ще снимам с плодове и зеленчуци, защото съм на диета. Диета. Ах, каква диета? Диета. И сега какво? Я започна да съм на диета, защото съм 45 кила и вече съм 24, както почвам да ям тези неща. И хубаво е да ядете. Аз съм едва трети клас и ям капчемете от помощници. Само за малко ще ви върнем назад във времето, за да ви разкажем историята на английската гимназия във Видин по повод 55 години от нейното създаване. Лятото е тук и с него вълнението от пътуванията и почивките с миговия ще има във втора част ще ям. Да, втора част ще ям. И ще видите как ще се получи. Така че трябва да забързваме малко. Така забързвам, както виждате. Ако всички ме помолят, ще има втора част. Малко по-бързо. Малко секунди. Промубах на иначе. Също пак също. Окей, значи ще има втора част. На обелването. Защото имам малко секунди. То няма как без втора част. Няма просто как.